Дух нечестив, напусни от този живот. Напусни дух нечестив от това сърце, от това кръв. Напусни от този гръбнак. Висок холестерол напусни. Може. Наместване на кръвобръщането. Силата на Господа освобождава твоята страна. Ето силата на Господа остраява живота. Ето Господ прави на земята като на силата на Господа. Благодаря ти, Господи. Бог ни е простил на кръста. Бог е понесъл болките на кръста. Вика кажа, неща са такива. Да, снимаме, не се така. Различите да види се сега. Само да види. Кажи какво стана? Какво усети? Какво усети? Къде бяха? А какво стана с сърцето ти? Това, което беше стягане на сърцето. Халелуя! Халелуя! Сърцето го няма, а при това се Халелуя! на място от сърце и от кръста. Всичко това махна ли го? Тя Христос? Нека да му благодарим. Благодарим ти, Господи Исусе. Без лекарът на лекарите. Съвършено здраве. Халелуя! И Той те възлюби до края. Изпълнени с Неговия дух. Халелуя! Цялата благодат на Господа върху тебе. Сърцето ти става ново. Брат Владимире! Брат Владимире, айде. Ей сега, искам само. Значи, Той да бъде вида. кой беше казал? Дай да брата, дай да Ще му давам, разбира се, спокойно. Добре, чакайте. Бери, донеси ми още и другата част от цялата с Новия Завет. Ей, сега ще донесем, спокойно. Алелуя. Ей, сега ще донесем. Сега ще донесем. Ей, сега ще донесем Новия Завет. Ей, сега ще донесем. Да. Ей, сега, в името на Исус Христос. Кажи, аз отхвърлям болест, проклятиите и магиите. Да се махнуя. Благодарим ти, Господи. Алелуя. Ти искаш ли Новия Завет? Добре, сега момента да не прекъсваме. На кого искаш да дадем Новия Завет? На кого? Да. Да, ще дам, да. Ще дам. Всеки, който няма, ще му дам, спокойно. Кажете, кой още от вас няма? Кой от вас няма? Ти имаш ли? Ще ти дам, сега ще ти дам. Добре. Искам да няма някой, който да няма. Да няма някой, който да няма Нов Завет. Добре. Значи, не искам някой да остане без Нов Завет. Искам всеки да има Нов Завет. Искам всеки да има Нов Завет. Това е много важно за вас. И сега, за молитва за кръщение с Святия Дух, за изпълнение със Святия Дух. Сега, кои други? Ти ли искаш молитва или ти ли искаш? Добре. Значи, сега в момента може да почнеш... Да, може да почнеш да мислиш върху това, което Бог иска да прави в твоя живот. Имаш ли водно кръщение? Добре. Трябва да помислиш върху това, защото вън от Христос добро няма. И който влезе в Христос, той няма как да бъде отделен от нещата, които Бог е определил. Тъй, че може да мислиш за водното кръщение и за тези неща, може да ги мислиш, за да видиш цялостното и пълното благословение на Бога в живота си. Това е вече следващата крачка. Другото е направено. Слава на Бога. Алелуя. Така че ти трябва да го решиш. Защото не е хубаво някой да стои за Христос. Той е вратата. Добре. Я ми кажи. Ти решаваш ли да бъдеш чист съд за Господа? Добре, кажи, аз се отричам от пророците и решавам да се изпълня Твоите благослови, Господи Исус. Мощното име. Този мъж да бъде осветен. Този мъж да бъде оправдан, този мъж да започне живота си на чисто, този мъж да бъде освободен с сол, този мъж да бъде облян със светлина, този мъж възстановен чрез силата на Твоя дух с ново сърце, което вярва. Мощното ти име. Благославяме този мъж чрез силата на Твоя дух, с здраве, с възстановяване. Благодарим ти, Господи. Халелуя.
ти ще кажеш какво усети да се случи. Усети? Много мир в мен. Халелуя! Много мир в мен, Господи! усетих. Халелуя! Благодарим ти, Господи Исусе! Така че ние сега ще имаме време и за кръщение с Святия Дух. Хайде, Телемире. Ние